За това Черно море. За нашето небе бяхме готови да загинем на бойното поле, за да я има България. Цяла и непобедима. Отечествената война започва още на 9 септември 1944 г., когато българските войски повеждат боеве с германски поделения в Македония и Беломорието, които се опитват да пленят преминалата на вражеска на немците страна българска армия. Беломорието, частите на българската войска отхвърлят германския опит за укрепление на Струма и така действията на немската група армии за действия на Балканите срещу България и Съветския съюз са парирани. Успешни боеве водят и останалите дивизии от 5-та българска армия, която отстъпва от Македония и с бой си пробива път към старите предели на Отечеството. Определените за участие в бойните действия срещу Германия 1-та, 2-та и 4-та български армии се дислоцират на западните граници на България и след подписване на договора от Крайова между България и Югославското народно-освободително движение на Йосип Тито през септември 1944 г. трите армии навлизат обратно в бившата югославска територия. Първа армия е командвана от генерал Владимир Стойчев, втора армия от генерал Кирил Станчев, четвърта армия от генерал Боян Орумов, по-късно от генерал Асен Сираков. Трите армии провеждат 4 операции – Брегалнишко-Струмишка операция, Страцинско-Кумановска операция, Косовска операция, проведени от 1-та и 4-та български армии, и Нишка операция, проведена от 2-та българска армия, в която българската бронирана бригада разгромява елитната немска 7-ма СС доброволческа планинска дивизия Принц Ойген. На 28 октомври 1944 г. в Москва е подписано примирие между България и антихитлеристката коалиция, в което българската държава поема задължението да участва с войската в бойните действия по разгрома на Германия. Казвам се Иван Михайлов Илиев, служил съм в Шумен в 3-ти инженерен полк, щурмова дружина. Аз съм готова, че ме спешаваха от време на време в атаката и това. Към 8 септември беше, не помня това за 70 години, натвариха от Шуменската гара за Сърбия. Казаха направо в Ниш. Пристигнах до Ниш, от Ниш Прокуплен, там имах сражението в Ниш и Прокуплен. Между Ниш и Прокуплен, това беше най-голямото ми сражение. По едно време заде един самотен, той беше много високо, ние сме легнали, кой на гръб, кой на това. И по едно време, като свима изведнъж, така, като следолчика да закуси с това, картечница и това, направи на пилци, като пилци да попиля. Мене там ме раниха. И взимаха ме от тук, там в болница, една болница, си най-после завърших в София, в банки. Там ме пратиха. И оттам седях 2 месеца, лежах в болница. И оттам отидох в полка си пак, прибраха нова полка. След това, като на 18 беше, 20 беше в септември, тогава не се извикаха, още да наволняват, пък те оттам нататък. 2-3 дена поседяхме в Шумен и след това казаха никакво уволнение, да дадем по 5 дена отпуска. След връщането надигнаха, отидем на фронта. Аз съм санитарен подофицер в 46-ти полк Добрич. И оттам доди окръжно и каза, който иска да стане парашутист, да подаде молба. И аз подадах молба и ме приеха
в въздушни войски, в парашютната дружина. Аз бях към щабна рота. От Варна бяхме само 3 човека бяхме. Имах даже тук от Варна бяхме. Един Георги Христов, той беше в моята рота и наедно бяхме в едно поделение, в едно отделение бяхме. Двамата воювахме. Един имахме Йордан, от Поморие беше той. Взема шмайзера и да скача от окопа. И като скочи, тук мислим, Данчо бе, не, близо бяхме. Иде и издаваше нас. Оп, тук се показа и падна в окопа. Това е това. Ужас. Ужас. Над него се ослага шмайзера си. Това беше лошо. Ние тръгнахме със специална композиция от гара София до Кюстендил. От Кюстендил пеша до Гюшево. На Гюшево първото кръщение, бойно кръщение получихме, една мина разруши наша картечница. Преминахме това разстояние пеша и се настанихме при крива паланка на една поляна. И първият снаряд падна благодарение, че не избухна. Ако беше избухнал, щеше половината ли дружина да загине. На 17 и 18 първата бойния случай е там на Сържин. Първото бойно кръщение там получихме. Германците бяха на хубава позиция горе на високото, а пък ние бяхме на ниското. На бойното кръщение се получи така, че където на първата бойна линия ранен войник го привързвах. Той лежи и аз лежа. Лежашката, иначе ако се надигнеш и ще си ликвидиран. И, така че до 18 мина и благодарение на смелите парашутисти влезаха в окопите на немците. И те викаха: Алес, век! Да бягаме, защото, каза, български парашутисти влязаха в нашите окопи. Оттам вече имахме път за Сърцин. И там един войник, изпратен от капитан Бонев, да вземе една манерка вода от чешмичката. Обаче момчето не знае, че там има мини и отива и настъпва мина. И като настъпва една мина и пада върху друга и го ранява и просто смъртоносно го ранява. И капитана казва, капитан Бонев казва: санитара, и аз не казва, че има мини, ами казва санитара, има ранен войник. И аз отивам към него и докато отида до него така, и настъпих мина и аз паднах на 23 октомври. Около 7 часа сутринта беше. Паднах и там ме взимаха и на първа полска болница ми ампутираха крака, стъпалото само. И след ден изпратиха в Кюстендил. И в Кюстендил
ми ампутираха до втора ампутация направиха догоре. Ордените са дадени по случай годишнините от войната. Имаме златен орден руски. От руското посолство додаха мъж и жена, ме посетиха тук у дома и ми донесаха този златен орден. Военно-инвалидна кооперация Свети Георги Варна е основана през 2002 година по Закона за кооперациите в България. В нея членуват 50% военно-инвалиди и 50% бивши военнослужещи и офицери от българската армия. Кооперацията е основна част от Съюза на военно-инвалидните кооперации в България. Съюзът на военно-инвалидните кооперации в България е основан през 1995 година, като обединява всички военно-инвалидни кооперации в страната, подпомага всички тях в морално, материално и финансово отношение, също така открива възможности за трудова заетост и реализация на военно-инвалидите. През 1992 година Генералната асамблея на ООН обявява 3 декември за Международен ден на хората с увреждания, а от 2002 година този ден се чества с различно мото. Целта е постоянно да се мотивират политици, институции и общество за предприемане на по-ефективни и реални действия, с което да се гарантира достъп на хората с увреждания до общият пазар на труда, до общообразователната система, до жизнено важна информация и най-важното – възможност за социална интеграция на инвалидите и тяхната адаптация в обществото. Освен това, предизвикателството на този ден е в това, че задължава всички, които мислят, говорят или имат пряко отношение към хората с увреждания, да поставят ударение върху човека и неговата съдба, върху личното му достоинство и неговите човешки права, а не да се съсредоточават единствено върху увреждането му. Това е само част от европейският модел на социални политики, които България трябва да следва. Военно-инвалидна кооперация Свети Георги Варна работи с всички сили за и с военно-инвалидите и военнопострадалите, хората с увреждания, следвайки именно тези модели и добри практики. В началото на юни във Варна се проведаха 2 знакови мероприятия, маркиращи настоящето и бъдещето на социалните услуги, свързани с трудовата заетост на хората с увреждания. 2 особено важни форума засегнаха изключително наболелите теми за социалното включване на хората с увреждане от гледна точка на тяхната трудова реализация на пазара на труда, чрез подкрепена и защитена заетост. Първото събитие се проведе на 3 юни 2013 година в клуба на военно-инвалидите Варна. Там бе проведен регионален форум, програми и мерки за работодатели за социално включване на хората с увреждания, който се организира от Националното сдружение на работодателите на хората с увреждания по проект «Равни възможности, реализация и развитие». Виждам омбудсмана на град Варна. Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Доста колеги от неправителствени организации, работодатели са тук на лица с увреждания. На медиите да благодаря изключително за интереса. Проект Равни възможности, реализация и развитие се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Основната цел на нашия проект е активизиране на социалното включване на хората с увреждания на пазара на труда чрез създаване на центрове за подкрепа в 7 града в страната.
Специфичните цели на проекта са свързани с създаване на предпоставки за активно поведение на пазара на труда на хората с увреждания и развитие на партньорство и сътрудничество между представители на различни заинтересовани страни на местно и регионално ниво, насочено към социално включване на хората с увреждания чрез заетост. Идеята възникна от Сдружението, както казах, на работодатели на хора с увреждания. В него са включени 3 големи организации като членове. Едната организация е Съюза на военно-инвалидните кооперации в България и господин Коста Димитров, който вие познавате като член съответно на военно-инвалидните кооперации, изяви интерес от самата идея, че реализирайки един потенциален център в бъдеще на територията на клуба тук, то и след приключването на проектните дейности ще може да се предоставя тази услуга. Съответно, другата организация е Национална федерация на работодателите на хора с увреждания, в която членуват общински специализирани предприятия, частни предприятия за хора с увреждания. Там също наши колеги изявиха интерес, заявиха, че ще продължат своята дейност като предоставящи услуги след стартирането на центровете, защото всички ние се стремим именно към създаване на устойчивост. Не единствено в рамките на един проект да се развие дадена дейност и после да бъде изоставена, а да получиме гаранция, че всичко, което се създава, то ще продължи и в последствие да се развива. Една от дейностите по проекта е развитие, разкриване на център за подкрепа на заетостта на хората с увреждане в град Варна. Една от дейностите, да не кажа, че е много важна, една от най-важните, е да помагаме на хората с увреждане и военно-инвалидите да се намерят подходяща работа. За тази цел решихме да организираме тази среща с директора на Бюрото по труда, господин Михайлов. В така кратката ретроспекция, която направих, взаимоотношенията ни с кооперация Свети Георги датират от повече от 10 години назад. Тогава е сключен първият договор по национална програма за хората с увреждания. Смея смело да кажа, че Бюрото по труда прави всичко възможно да подпомага назначаването на работа на хора с увреждания. Агенция по заетостта изпълнява ежегодно план за действие, в който има включени редица мерки, гарантиращи работа на хора с увреждания при поява на подходящ работодател или на подходящо работно място. Закона за насърчаване на заетостта също е предвидил такива мерки, като става дума за млади хора до 29 години, които могат да бъдат назначени на работа. Също така за хора по-на възраст, които могат да се възползват от мерките по закона за определено време. Те са за 6 месеца. И освен това, националната програма за подпомагане на хората с увреждания. Наистина, продиктувани от икономическата обстановка в страната в последно време, интереса за устройване на работа на хора с увреждания е спаднал. За сметка на това пък се опитваме да направим по-голяма реклама на програмите и на мерките, така че повече работодатели да кандидатстват за устройване на работа на хора с увреждания и в тая степен да бъдем полезни и ние. Самата процедура за кандидатстване по мерките е фиксирана от закона. Имаме срокове, в които, обявявайки процедура, фирмите кандидатстват при нас. Има критерии, по които фирмите са одобрени. Доволен съм от това, че през последната процедура кооперация Свети Георги на военно-инвалидите кандидатства, одобрено е едно работно място,
Тъй, че предстои изключване на договор и устройване на работа на човек с увреждания. Доволен съм, че поне в малка степен можем да сме полезни или да сложим така, да продължим добрата практика между Бюрото по труда и хората с увреждания като цяло. Не фиксирам само Кооперацията на военно-инвалидите, ами всички други издружения и организации, които работят в тази сфера за устройване и подпомагане на хората с увреждания. Като наистина важна необходимост, а и вследствие на дългогодишни мъки и борби от страна на различни неправителствени организации, имащи отношение по въпроса, сред които бе и военно-инвалидна кооперация Свети Георги Варна, се приеха 2 закона, които са от основна важност за бъдещето на хората с увреждания в България. Законът за интеграция на хората с увреждания е в сила от 1 януари 2005 година и урежда обществените отношения, свързани с интеграцията на хората с увреждания. Този закон има за цел създаване на условия и гаранции за равнопоставеност на хората с увреждания, социална интеграция на хората с увреждания и упражняване на правата им, подкрепа на хората с увреждания и техните семейства, интегриране на хората с увреждания в работна среда. Но много по-важен за военноинвалидите е приетият на 29 март 2005 година Закон за военноинвалидите и военнопострадалите. Този закон урежда обществените отношения, свързани с статута на военноинвалидите, военнопострадалите и на техните национално представителни организации. По този начин държавата се задължава да полага особени грижи за военноинвалидите и военнопострадалите, като им осигурява съответни условия за интегриране в обществения живот, както и да субсидира дейностите на национално представителните организации на военноинвалидите и военнопострадалите със средства от държавния бюджет. Законът също така определя, че военноинвалиди са българските граждани с трайно намалена работоспособност в резултат на заболяване или злополука при или по повод на изпълнение на военна служба в мирно или във военно време, в мобилизационния и постоянния резерв, доброволния резерв и запаса и освидетелствани по законно установеният ред. Социалната кухня към Министерството на отбраната в град Варна е открита на 21 ноември 2006 година от изпълнителния директор на тогавашната изпълнителна агенция социални дейности на Министерство на отбраната, сега изпълнителна агенция военни клубове и военно-почивно дело, по проект Признателност. Организирана е в гарнизонен военен стол Маяк, находящ се на адрес град Варна, булевард Сливница, номер 59. Реализирането на този проект е проява на дълбока хуманност и съпричастност към чувствителността на членовете на военно-патриотичните организации. Към настоящият момент в социалната кухня се хранят безплатно 50 души, членове на Съюза на ветераните от войните на България, Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и Съюза на военноинвалидите и военнопострадалите, изпаднали в тежко материално състояние. Колективът, обслужващ социалната кухня към гарнизонен стол Варна, се стреми всеки ден да им приготвя и поднася качествена и разнообразна храна. Проявеното към тях внимание и контактите, които създават, повдига самочувствието им, защото не само храната, но и духовното общуване между тях в добре организирана социална среда е важна помощ за душевното здраве на тези хора. На християнските и националните празници за членовете на военно-патриотичните съюзи, ползващи социалната кухня, се организират тържествени обеди. На всеки празник присъства традицията, разнообразена с културна програма, викторина и тържествени ритуали. Това сближаване между хората в досък с вярата и християнската традиция, насърчавано и организирано от служителите на Военноморски клуб Варна, е от съществена важност за членовете на социалната кухня. Уважението и вниманието, които получават, ги зарежда с увереност и сили за по-добър живот и достойни старини.
Днес е един хубав ден за военно-инвалидите и хората с увреждане от Варна и региона. Подписваме пореден договор с дирекция на Бюрото по труда за осигуряване на работно място. Това се случва благодарение на дългогодишната връзка между дирекция Бюро по труда и военно-инвалидите и хората с увреждане. Настоящият договор за подписване се осъществява благодарение на посредничеството на Център за подкрепа град Варна с ментор господин Йордан Кирача към Национално сдружение на работодателите и хората с увреждане и разбирането и отношението на господин Божидар Михайлов, директор на Бюрото по труда. Неговото име е Божидар, а за нас той е Божидар и помага като такъв съобразно програмите и нашите права по закон. Аз се радвам, че стигнахме до този етап след цялата обработка на документацията, която е необходима и одобрението на нашия център. Доволен съм, че ще осигурим работа за още един човек, който е в нужда и се радвам, че можем да помогнем, когато имаме възможност. Ще правим опити за помагане и за бъдеще, тъй че имайте готовност. При една следваща процедура ще ви поканим да кандидатстваме. За което сърдечно благодарим. Ако можем да помогнем на повече хора, за нас е добре дошло. Добър ден. Добър ден. Какъв е повода за вашето посещение? Ами, се представите. Казвам се Методий Ангелов Костадинов. Военно инвалид съм от отбиването си на военна служба. Женен съм с 2 деца. Преди 4 години започнах по програма за заетостта от Бюрото по труда. Обаче в последствие се оказа, че програмата е само за 1 година. За голямо съжаление. За голямо съжаление така се получи. И малко по малко тук помощ, оттам помощ, разбрах за вашия център за подкрепа. Тъй като ходих много пъти в Бюрото по труда, но не могат да ми намерят друга работа. И ме осведомиха за център за подкрепа и реших да дойда да посетя, евентуално вие ако ми помогнете с нещо, тъй като се мъча да съм... Напълно ви разбирам, че сте в голямо затруднение. Да, мъча се да бъда пълноценен гражданин както на държавата, така и на себе си и на семейството. Да, което е най-важното, просто за да бъдете полезни в семейството, трябва да все пак някакви пари. Така е, някакъв приход трябва да има. Някакъв приход да има в семейството. Имам начална компютърна грамотност, с средно образование съм. Завършил съм курс по фотография. И това е много хубаво. Ако мога с това да... Разбирам, значи с всички тези данни, които сега ми казвате, аз ще си ги запиша тук при мен и предполагам в скоро време, защото нашата работа е посредническа, имаме връзка с много работодатели и смятам, че с нещо ще може да помогнем от центъра за подкрепа. Много се радвам, ако стане така. Да се надяваме, че скоро ще се отзовем и ще поддържаме връзка. Да, определено ще поддържаме връзка, ако може да ми помогнете. Много се радвам, че дойдохте при нас. Още днес. Ще ви зарадвам. Беше ми приятно. С цел да се популяризират услугите и правата на военноинвалидите,
се организират регулярни срещи в Центъра за подкрепа, като последната среща бе на тема създаване и водене на национален регистър за военноинвалидите и военнопострадалите, за разясняване на процедурата за подаване на заявления и получаване на военноинвалидна книжка. Добър ден. Добър ден. Добре дошли в нашия център за подкрепа. Какъв е повода? Казвам се Иван Мирев. Военно-инвалид съм след отбиването на военната си служба, стана вече 19-20 години. Проблемът е ниски доходи, на една пенсия съм, не мога да се намеря работа. И принуден съм да работя селско стопанство, работя против здравето си деца, за да мога да се осигуря прехраната семейството. Разбираемо, млад човек да. В това затруднено състояние. И чух от приятели, че има такъв център за подкрепа военно-инвалид. Ма насочиха да дойда тук, да попитам дали нещо може да се направи. Много се радвам, че все пак нашия център става все по-известен и търсим всяка възможност да помогнем на наши колеги, на наши приятели, които са в затруднение, които са военно-инвалиди и са в това състояние. И в принцип се опитаме да помогнем и правим всичко възможно да го правим. Да. Повече нещо така за вас да кажете? Завършил съм, имам средно специално образование, технология на металите, студена обработка, но тъй като поради заболяването не мога да упражнявам тази професия, се търся нещо по експертизата, написано в решението, телковото решение. Трудно е. Надявам се, ако има нещо подходящо, човек да ми бъде оказано съдействие. Да, ще се опитаме да помогнем с каквото може, за да бъде, както се казва, и полезен. Да, полезен за себе си, за обществото. Благодаря много, че ни посетихте центъра и ще запиша тук данни, телефон за връзка, ще поддържаме връзка, пак заповядайте, ние сме всеки ден тук, работното ни време е писано от сутрин от 9, вечера сме до 5 условия и заповядайте, когато ви е удобно. Още веднъж благодаря ви за посещението. Принципът на военно-инвалидна кооперация Свети Георги Варна винаги е бил заедно, за да сме по-силни. Работим всички заедно, освен за нас военно-инвалидите, така и за всички хора с увреждания. Защото имаме еднаква съдба и желанието да си помагаме и сътрудничим е голямо. Ние военно-инвалидите сме загубили здравето си в армията по време изпълнение на воинския си дълг, а военно-инвалидите ветерани са оставили здравето си и части от телата си по бойните полета, за да има България цяла и непобедима. Те са живите паметници за нашата родина и гордо за всички българи. Ние заедно сме изпълнили своя дълг към държавата, а и продължаваме да изпълняваме гражданските си отговорности, така че сега остава и трябва да е напълно нормално и човешко и държавата да изпълнява своите задължения и подкрепа за военно-инвалидите и хората с увреждане. И именно това ни мотивира да създадем този филм, за да покажем на широката общественост нашата дейност на хората с увреждане, тяхната съдба, желание за трудова заетост, социална интеграция и професионална реализация. А ние от Центъра за социална подкрепа поемаме ангажимента да им съдействаме и помогнем при намирането на подходяща работа и реализиране на възможностите и мечтите. Освен, че е чест и признание за заслугите ни, включването на военно-инвалидна кооперация Свети Георги Варна в проект Равни възможности и реализация развитие, който се управлява от Националното сдружение на работодателите на хората с увреждания по оперативна програма Развитие на човешките ресурси,
Също така дава реална възможност да се продължи работата на кооперацията за хората с увреждания и военноинвалидите. Това е възможно, като се предлагат, благодарение на Центъра за социална подкрепа, разнообразни възможности за трудова заетост, социални услуги, подкрепа в интеграцията и социалната адаптация на хората с увреждания в обществото, както и от друга страна да се запознае обществото с съдбата им, да знае то, че ги има, че искат да живеят, да работят, да предадат мъдрост и опит, да са полезни за себе си и за страната, за която са дали здравето и живота си.